Ja to jest krzyżyk i po prostu nie drugi. Концерт! Пише тук. Ничум не видял. Първо изпълнение на... То водище е тък и водите ноти. На... Мартин Дъв... Дъфинов. Къде е? Мартин Дъфинов. Етюд, картина, фламинор, по-известен като... По-известен като червената шапчица от Сергей Рахманинов. Здрасти, приятно ли? Thank you.
няма да го водиш тук. Аз трябва да взимам функциите на водещия. Добре, ще го кажа до вечер. С тази шапка си, като червената шапка. Акордеонен дует. Тремоло. Петя Петрова и Васил Узунов. Те ще изсвирят унгарски танц номер 5 от Брамс. Това не бяха мои думи, това бяха думите на водещия. Заповядайте. Между вас има ли?
три такива двойки, няма ли други? Мъж, разбира се, мъж и жена, нали? Ако не, аз ще посочвам. Сега ще участвате в една игра, която е много вкусна. Вие двамата. Елате тук. Елате. Благодаря много за участието. Така, сега. Вие сте ми много симпатични двамата. Елате. Тогава вие двамата. Айде, елате. Айде сега от тази страна. Ала Паланица, Турска Паница, Иги Диван, Чо, наш капитан, Чо. Тихи, елате. Заповядайте горе на сцената. Примери. Ти със своята дама, заслежи ето тук. Един срещу друг. Вие двамата тук. Един срещу друг. А вие двамата един срещу друг тук. Сега работа много вкусна. Това са три сладки пръчки. Заповядай. Дамите хранят. Заповядай. Така, добежете се.
Сега разнообразяваме с един танц. Не спътна съм. Дует с хореография на Ана Любенова от втори курс. Музика Стоян Бауров. Благодаря за това, че сте тук и че винаги ни уважавате и ни подкрепяте.
При мен искам се да поканя ректорът на Академията, професор Милчо Василев. Значи, признавам се, за мен беше голяма изненада. Не ме предупредиха, но надявам се да умея да импровизирам. Но първото, което ще кажа, че искам да благодаря на използвам случая на студентския съвет и на всички студенти, че през тези 4 години ние работихме съвместно и надявам се резултатите, които постигнахме в съвместната дейност, са на лице. Нека да звучи нескромно, но резултатите, които Академията получи през последните акредитации, институционални и програми, се оказаха с много високи оценки и в това категорично заявявам, че ако не беше и ролята и дейността в студентския съвет на студенти, това нямаше да стане. И както всяка година, благодаря на комисията, която така сериозно се отзова, ние ще да дадем ежегодните награди. Това е по-хубава част от това, за мен няма. Която там се ответва? Кръмотата или това? Алабала. Алабала. Значи Алабала? Алабала за това. Ама с какво, ако тръгне така да не взема да ви отнема думата за това? Така, кръгна да шията, да не разбирате. Матеуш Степанов Телев. Така, Матеуш.
Ти си, ти застани.
Владо, я ела тука. Владо, Владо, да, Владо, ела тука. Зими си една девойка. Бе, каквато ще да е, бе? Ама да. А, така. Супер. Сега ще ви подчерпя. А вие, скъпа публика, моля ви, вдигнете си фотоапаратите и ги включете. Сега идва момента на вашия плясък в сребър. Сега ще изиграме на игра с този гласуване. Отвод е сам. Ще запитая с много от тях. Така, играта се играе последния начин. Всички участници са с затворени очи. Тези, които са отзад, хранят тези, които са отпред. Какво? Ръка само да го кажа. И само правиш така. Така, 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 така и буташ. Ти не правиш така, като си ми загуби. Нито пък хващаш в ръка. След като изядете консумативно, трябва да кажете една скороговорчица. И тя е следната. Карикатурата на карикатуриста не окарикатурява карикатурата на карикатуриста, а окарикатурява окарикатурения карикатуриста. Повтарям я! Повтарям я бабичко! Бабичко я повтарям. Карикатурата на карикатуриста не окарикатурява карикатурата на карикатуриста. А окарикатурява окарикатурения карикатуриста. Запомни ли? Това само че ми се да. Не, не може. Ако беше, можеше. Сега да не излапиш. Заповядай. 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 Готови ли сте? Да. Така. Сега, затварям. Thank you.
тя са по съвместимост тук и изчезва. Обаче вие няма се тръгвате, сега слушате, чакате да ви кажа. Академичен народен оркестър, диригент Владимир Владимиров, Лозаревска ръченица. До отдема предпочитах Лозаревска. Това повече ви чета ли така. Солист Гроздан Начев. Стойте тук и слушайте. Да ви
Жарко се чух, че е имало. А не съм чул, не съм видял. Извинявам. Добър вечер. Весели празници ви желая. Добър вечер. Весели празници. И на вас весели празници. И на вас. Весели празници на всички. Не жарко ще ходим. Утре. И понеже съм натоварен с една много важна задача да участвам във вашия празник, като дам един подарък. Те са чудливи, затова и аз съм внимателен към тях. Моля асистентките ми, ето стежанка. И за да бъда обективна твоята работа, пред вас тази прозрачна кубичка има номера, които аз разбързвам. Да не кажете нещо. Ето, долу ми е ръка. И без да гледам вътре, избирам 145 номер. Чаша. Облизам. 15-ти
ти номер. Желаю ви всичко най-добро.